Здравейте хора, аз съм Гангстъра и това ще ми е част от най-новата поредица, която сега ще снимам. Мисля малко да разнообразим. Опа. Не, той не е сервер. Мисля малко да разнообразим с... Това какво беше? Добре, мисля малко да разнообразим с един Лъки блок. Не е точно, няма модове Лъки блок, просто сега ще ви покажа. Защото съм го играл и друг път. Спокойно винаги, когато си го изтегляте, нещата се променят. Така че не знам какво ще ми се падне да си имам обсидиана. Добре, и да започваме. Трябва да щупим това блокче и виждаме тук какво ни да. Яйца. Кокошчица. Много безполезно. Има мечове брони. Не беше много. Виждаме. О, мечове. Драги зрители, мечове. Даймонд. Трябва една броничка. Ето за това говоря, че всичко е неочаквано. И това по принцип този сервер се играе с много повече хора. Защото там има битка после. Ама сега реших да ви кажа. О, Golden Apple. Да беше Enchant. Абе, оставя. О, мап. Оп. Не. Просто не ги търпя. Не ги търпя такива неща. Да се изключа замитата, защото много да пусне. Може сега да се излагам през хората. Може! Това приложение... още посилено. Това приложение, от което съм... сега го видях от Никча. Имаш твърде големи мечти за мен. Да не убивам сама. Да си живей. Да си живей от късмет. Защо? Кажете ми, защо? Какво съм направил толкова? Наближаваме края. Огън! Да, това е последното лъки блокче. Лой, най-лой. Трудно да видиш огън. Чакаме. Просто... Първо да проблем. И добре, така хора, сега да ви покажа какво има там. За следващите сервери сигурно, които ще играят с мен или с